Какво може да се случи, ако един диабетик яде по 4 бадема всеки ден в продължение на цял месец? Бадемите имат много ползи за здравето, а хранителният им състав показва колко ценни са те. Освен че са вкусни, тези хрупкави лакомства са пълни с 6 ключови хранителни вещества, които са необходими за здравия организъм. Милиони хора по света страдат от диабет, хронично заболяване, което трябва да се управлява правилно, за да се запази общото здраве. Това заболяване се развива, когато организмът не е в състояние да използва ефективно произвеждане от него инсулин или не произвежда достатъчно количество от него. Причините за диабета са различни, включително влиянието на околната среда, изборът на начин на живот и генетичните предразположения. Повишените нива на кръвната захар могат да причинят сериозни здравословни проблеми, като бъбречна недостатъчност, увреждане на нервите, сърдечно-съдови заболявания и увреждане на очите, ако не се контролират адекватно. Ето защо много хора са доста заинтересовани от намирането на естествени подходи за подпомагане на регулирането на кръвната захар. Позволете ми да ви запозная с Джон, пациент с диабет, който има проблеми с регулирането на кръвната си захар. Той винаги се е притеснявал как диабетът ще се отрази на здравето му в дългосрочен план. Един ден Джон взел решение да включи бадемите в диетата си с надеждата да види някакви резултати. Резултатите били поразителни. Той забелязал значително подобрение на общото си здравословно състояние и на контрола на кръвната захар. Чувствал се по-добре контролиран върху състоянието си и имал повече енергия. Нека започнем с това, че е важно да се консултирате с вашия лекар или друг доставчик на здравни услуги, преди да правите каквито и да било промени в хранителния режим, особено ако имате диабет или други здравословни проблеми. Безопасността и благосъстоянието ви са на първо място, а експертният съвет може да помогне за персонализиране на хранителните промени, така че да отговарят на вашите уникални изисквания. Моля, покажете подкрепата си за нашия канал, като го харесате и се абонирате, ако намирате нашите видеоклипове за забавни и полезни. За да сте сигурни, че няма да пропуснете някой от предстоящите ни видеоклипове, не забравяйте да включите звънеца за уведомяване. Високо ценим вашата подкрепа, която ни дава възможност да продължаваме да създаваме материали от висок клас. Нека да започнем с обсъждане на предимствата на бадемите. Първи. Жизнено важни хранителни вещества. Поради високото си съдържание на хранителни вещества, бадемите са чудесно допълнение към диетата, която е подходяща за хора с диабет. Те са с високо съдържание на фибри, които подпомагат редовното движение на червата и здравословното храносмилане. Поддържането на здрав храносмилателен тракт, което може да бъде особено благоприятно за хората с диабет, зависи от това съдържание на фибри. Бадемовите протеини поддържат организма ви силен и устойчив, като помагат за създаването и възстановяването на мускулите и тъканите. Освен това, в бадемите се съдържа в изобилие витамин Е, антиоксидант, който предпазва клетките ви от увреждане от свободните радикали. За да се запази здравето на клетките и да се избегне оксидативния стрес, който може да влоши диабетните проблеми, тази защита е от съществено значение. Освен това, бадемите съдържат много манган, който е от съществено значение за нормалните нива на кръвната захар. Съдържащият се в бадемите магнези помага за контрола на нервите и мускулите, а хранителните им мазнини ви осигуряват стабилна енергия през целия ден. Бадемите са балансиран източник на жизнено важни хранителни вещества, които подпомагат редица функции на организма, така че включването им в ежедневната ви диета значително ще подобри общото ви здраве и благополучие. Втори. Регулиране на кръвната захар. Бадемите са особено полезни за диабетиците при контролиране на нивата на кръвната захар. Те подобряват способността на организма ви да реагира на инсулина, който е от съществено значение за поддържане на стабилни нива на кръвната захар. Бадемите помагат да се избегне внезапното повишаване на кръвната захар, което може да се случи след хранене, като повишава чувствителността към инсулина. В резултат на това можете да си позволите вкусна закуска, без да се страхувате, че нивата на кръвната ви захар ще се повишат рязко. Способността да се поддържат стабилни нива на кръвната захар е от съществено значение за избягване на дългосрочните последици от диабета. Фибрите и добрите мазнини в бадемите също така спомагат за забавяне на усвояването на захарта в кръвта, което води до по-постепенно освобождаване на енергия и помага за поддържане на стабилни нива на кръвната захар през целия ден. Бадемите са чудесна закуска за дълготрайна енергия поради постепенното освобождаване на енергия, което може да помогне да се избегнат енергийните сривове,
които понякога настъпват след хранене с високо съдържание на захар. Трети. Освен че са вкусни, бадемите спомагат за намаляване на възпалението, което е типичен проблем за диабетиците и може да доведе до сериозни здравословни проблеми, като сърдечно-съдови заболявания. Противовъзпалителните свойства на бадемите спомагат за намаляване на възпалителните процеси в организма, като по този начин предотвратяват хроничните заболявания. Включването на бадемите в ежедневната ви диета може да ви помогне да поддържате цялостното си здраве в отлична форма. Съдържащите се в бадемите антиоксиданти, фибри и добри мазнини работят заедно в борбата с възпаленията, укрепвайки общото здраве и намалявайки вероятността от развитие на нови здравословни проблеми. Редовната консумация на бадеми може да бъде проста, но ефикасна стратегия за справяне с диабета и поддържане на здравословен балансиран начин на живот. Четвърти. Защита на мозъка. Бадемите са чудесни за здравето на мозъка, тъй като включват жизненоважни хранителни вещества, които подпомагат когнитивните функции и предпазват от неврологични състояния като болестта на Алцхаймер и деменцията, свързани с диабета. Доказано е, че високото съдържание на витамин Е в бадемите забавя влошаването на когнитивните способности, а антиоксидантите и добрите мазнини в тях подпомагат умствената яснота и подхранването на мозъка. Продължителността на вниманието, паметта и общата острота на ума могат да се подобрят чрез включването на бадемите в ежедневната ви диета. Умът ви ще остане фокусиран и остър благодарение на тези малки енергийни източници, които поддържат идеално мозъчно здраве. Бадемите са мъдър избор за всеки, който желае да запази и подобри здравето на мозъка си, тъй като те осигуряват значителни предимства за когнитивните функции, независимо дали се консумират като закуска или се добавят към храната. 5. Превенция на рака. Включването на бадеми в диетата ви може значително да намали риска от заболяване от някои видове рак, включително рак на гърдата, дебелото черво и простатата. Проучванията показват, че бадемите, които са богати на антиоксиданти и добри мазнини, са от съществено значение за предотвратяването на рака. Те доставят дълготрайна енергия, помагат да се поддържат нивата на холестерола под контрол и осигуряват защита срещу много видове рак. Бадемите са мощно допълнение към балансираната диета поради своите противоракови качества, които се дължат на съдържащите се в тях минерали, включително фибри и витамин Е. Честото консумиране на бадеми може да засили имунната ви система, да намали възпаленията и да предпази клетките ви от оксидативно увреждане. Всички тези аспекти са важни за превенцията на рака. Можете да предприемете проактивни мерки за защита на здравето си и да намалите риска от рак, като включите бадемите в ежедневието си, освен че ще се наслаждавате на превъзходния им вкус. 6. Здраве на сърцето. Бадемите са от съществено значение за здравето на сърцето. Те понижават LDL и лошия холестерол, намаляват висцералните мазнини, понижават високото кръвно налягане и предпазват от увреждане от свободните радикали. Бадемите са особено полезни за здравето на сърдечно-съдовата система, тъй като включват антиоксиданти, фибри и здравословни мазнини. Силно и здраво сърце може да се поддържа, като се консумира 4 до 5 бадема всяка сутрин. В тези малки, но мощни ядки се съдържат важни елементи, като калий и магнезий, за които е известно, че подобряват сърдечната функция и контролират кръвното налягане. 7. Здраве на храносмилателната система. Бадемите са чудесни за храносмилателната система, защото подпомагат развитието на добрите бактерии в стомаха. Правилното храносмилане, запазването на метаболитния баланс и контролирането на диабета зависят от тези полезни бактерии. Високото съдържание на фибри в бадемите подпомага цялостната функция на храносмилателната система, като спомага за редовното движение на червата и предотвратява запека. Бадемите съдържат и пребиотици, които поддържат балансиран микробиом, като подхранват добрите бактерии в стомаха. Здравата имунна система и ефективното усвояване на храната зависят от това равновесие. Редовното консумиране на бадеми може да насърчи здравето на червата, което ще подобри метаболитните процеси, ще подобри храносмилането и ще спомогне за по-успешен контрол на диабета. 8. Подкрепа за имунната система. Чрез поддържането на здравословен микс от добри бактерии в стомаха, бадемите са от съществено значение за поддържането на имунната система. Това равновесие е от съществено значение, защото подпомага имунитета, като потиска растежа на опасните микроорганизми. Полезните бактерии в червата
се свързват с подобряване на имунитета и намаляване на уязвимостта към болести и инфекции. Здравата имунна система зависи от чревните бактерии, които се поддържат чрез редовен прием на бадеми. Пребиотичните качества на бадемите насърчават развитието на добри бактерии, които укрепват работата на чревната бариера. За да се предотврати навлизането на инфекции в кръвообращението и предизвикването на имунологични реакции, чревната бариера трябва да е силна. Бадемите са и добър източник на антиоксиданти, като флавоноиди и витамини Е и СЕЦ, които подпомагат здравословната имунологична функция. Заедно тези хранителни вещества засилват активността на имунните клетки и ги предпазват от оксидативно увреждане. В заключение, една малка, но мощна закуска. Бадемите могат да имат голямо значение за вашето здраве, особено ако имате диабет. Само 4 бадема дневно могат да окажат значително въздействие върху вашата диета. Така че защо да не опитате и сами да изпитате предимствата? Но за индивидуални препоръки за хранителен режим и здраве не забравяйте да се обърнете към лекар. За да ви помогне да увеличите максимално предимствата от включването на бадемите в ежедневната си диета, лекарят може да предложи индивидуални съвети в зависимост от вашето уникално медицинско състояние. За повече здравни съвети и предложения, моля, абонирайте се за нашия канал и дайте на това видео палец нагоре, ако сте намерили този материал за полезен. Вашето съдействие ни дава възможност да създаваме повече полезни материали за вас. За да сте сигурни, че няма да пропуснете никакви актуализации, не забравяйте да натиснете звънеца за уведомяване. Благодарим ви, че гледате и се присъединявате към нас в обучението. Имайте предвид да поддържате здравето и щастието си. Благодарим ви, че гледате нашето видео днес. Моля, подкрепете ни, като натиснете бутоните с харесвам и абонирам се, ако смятате, че това видео е било полезно. Вашият принос е много ценен и ще ни вдъхнови да продължим да създаваме още образователни видеоклипове в помощ на всички вас. Довиждане и още веднъж благодаря.